Учителят е буквичката първа, изписана на криво в тесен ред. Но ето, дума става мисъл, тръгва да търси истини, по-смело и напред. Учителят е точиста едничка, началото на хиляди лъчи, звездата недалечна, не самичка, а грейналата детските очи. Учителят е четка и боички. Зарява свят, не листия съдби. В картина вижда имената всички, най-прекрасни, чисти и добри. Учителят е нотичка игрива, протегнала към другите ръка. Те ражда се мелодия красива, извън очаква светлата дъга. Учителят е географска карта, разглеждана с любов и интерес. Надскочила и норми и стандарти, за да го има утре още и днес. Учителят. Той горд е и изстрадал, с ум, сила, вяра и сърце надарен. И не защото е учител станал, защото за учител е роден.